помощ и подкрепа по време на пандемията коронавирус, информация за жителите на Девон. Ако не се чувствате добре или се нуждаете от съвет относно симптомите на коронавирус, обадете се на 111 или посетете 111.nhs.uk. Ако имате нужда от помощ с храна, пари, лекарства или друг съвет или помощ, посетете www.devon.gov.uk/coronavirus-advice-in-devon/communities или се обадете на телефоните за помощ в общинските центрове на East Devon 01395-571500 Exeter 01392-265-000 Mid Devon 01884-234387 North Devon 01271-388-280 South Hams 01803-861297 Tinbridge 01626-215512 Torridge 01237-428700 West Devon 01822-813683 За безплатни, безпристрастни и поверителни съвети за преодоляване на вашите проблеми, включително съвети относно помощи, посетете www.capdevon.org.uk или се обадете на телефонната линия за помощ на гражданите 0808-223-1133 от 9 до 5 следобед, понеделник до петък. Натиснете 4. Като алтернатива, ако сте изолирани и се нуждаете от друга помощ, моля обадете се на спешната линия за помощ при коронавирус в Девон на 0345-155-1011 на разположение понеделник до петък от 8 сутринта до 20 часа и събота от 9 до 1. Останете на линията, за да говорите с консултант. Консултантите имат достъп до преводачи по телефона. Просто кажете I need an interpreter in Bulgarian. Телефонният оператор може да попита за телефонния ви номер, за да ви се обадят. Ако не, изчакайте да бъдете свързани с преводач. Хората с увреден слух могат да ползват преводач на живо на www.devon.gov.uk/help/contact-us/british-sign-language. За база данни на общински организации в Девон, посетете devon.cc/communitygroups.